Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители, правя обратно предложение да продължим с тази дискусия, защото всъщност тук се крие разковничето на всички промени, които се правят в изборния кодекс. Защото тук в момента се разиграва недостойна за българските граждани сцена на лицемерие от едната страна, в която уж се говори за машини, но в общи линии се прави опит да се, те да бъдат премахнати. И не мога да го разбера това лицемерие, защо не станат от тук и да кажат, ние сме против машините, дайте да гласуваме само хартиено. И нещо, което е още по-лошо, правят се внушения, които не мога да разбера защо даже и председателката на Народното събрание ги прие. Давам основание защо трябва да продължат изказванията. Много моля, не ме прекъсвайте. И председателката на Народното събрание също се присъедини, и ако някой народен представител не представлява държавата, то първия, който е в нея като председател на парламента, би трябвало да е наясно какво означава намеса на чужда страна, обвинение в намеса на чужда страна в изборен процес от трибуната на парламента и съгласието с това нещо от председателя на този парламент. Така че ако мислите, че това е в момента, трябва да прекратим изказванията и да останем на тази нота, може да продължите. Това е вашия стил, вашия начин на работа, вашия начин на затваряне на устата на опозицията, вашия начин на криене от истината, но това няма да ви спаси от онези, които са отвън. Казвам ви го съвсем сериозно. И затова нека да продължим разискванията, да нови дойде къла в главата. Благодаря ви. Благодаря, господин Ерменков.